И така, Веселин Тодоров, изпълнителен директор на Сиела Норма, знаете фирмата доставчик на машините за вота, и Стоил Стоилов, изборен наблюдател и бивш член на Обществения съвет към ЦИК, са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Продължаваме разговор от преди малко за това, което предстои да се случи на местните избори. Първо ще си позволя да дам думата на господин Тодоров, защото се оказва, че все още няма подписан договор за машините, с които ще трябва да гласуваме, ако желаем, на местните избори. Какво е положението? Все още не сме започнали да обсъждаме. Сега, разбира се... 14 август, се гледам датата. Средата на август, изборите са октомври. Да, ние не сме записани в закона и сме най-обикновена част на фирма, така че може би ЦИК е решил сам да си направи изборите. Нямам представа, не спекулирам. Но... Не е ирония. Не е ирония. Те имат право по договор да правят каквото намерят за добре с машините. Да, имат машини, имат софтуер, имат сорса на този софтуер, имат правото, то може би някакво сродно авторско право, да го манипулират, променят и така нататък. Така че формално те нямат нужда от нас. Глупав въпрос зададох. Те имат ли машини? Да, имат машини, защото ги купихме тези машини като държава. Обаче имат ли хората, които да поддържат, да пригодят, приспособят софтуера за местни избори? До април нямах. Пак от тук нататък само може да спекулираме. До изборите през април нямаха експерти. Но може да са назначили, или пък да са наели друга фирма, или пък да направят промяна в закона и да възложат тази дейност на някой конкретен. Както отчитането на резултатите е дадено на информационно обслужване по закон, а пък хартията за машините е дадена на БНБ по закон. Между другото, това беше един от проблемите на последните избори. Хартията не беше много хубава. И всъщност основно машини спираха заради хартията, а не заради софтуера, машините, избирателите или каквото и да било. И се надяваме този път новото ръководство на БНБ да направи така нещата, че да има хубава качествена хартия, за да може изборите да минават гладко, без проблеми, поне по линия на хартията. И другия голям проблем бяха USB паметите, които не са най-надежния архивен инструмент. Те се скапат, така грубо казано, с времето, имат срок на годност и той не е много дълъг. Тоест трябва да се подменят сега за местните избори? Да, трябва да се подменят. А колко бройки са? Ами 20-25 хиляди нещо. 20-25 хиляди? Ами по две на машина. За да се подменят те, за да дойдат новите тук, колко време е необходимо? Пак напомням, 14 август е днес. Закъсняваме ли, иначе казвам? Предполагам няколко седмици. Не е закъснение. Въпросът е да не се опитваме с флаш памети, де да знам на колко години, защото ЦИК съхранява такива памети от последните 9 години, откакто има от 2014 избори. И те със сигурност не стават. Добре. Даже и тези на 3-4 години е по-добре да се сменят. Господин Стоилов, присъединете се към нашия разговор и ни кажете какво виждате вие като бивш наблюдател и бивш член на Обществения съвет към ЦИК. Само отварям една скоба да кажа, че от Обществения съвет сега призовават за промени. Първо, да се върне машинния протокол. Второ, да се промени протокола, на който се вписват всички данни, като брой хартиени бюлетини, като брой гласове от машината. А пък професор Константинов призовава да не се сумират хартията и машината, защото казва, те не могат да смятат и става чудо на чудесата. Образно казвам. Ами аз съм известен противник на новите технологии в гласуването с господин Тодоров от години. Сме говорили на тая тема. Вижте, голям проблем е машинното гласуване. Значи, всичко, което Обществения съвет е казал сега в последния си доклад, е известно. Няма нищо ново. За мен беше единствено ново, че машините са отпечатвали някакви бели бюлетини. Не излиза от гласа и така нататък. Това стана ясно още по време на изборния ден. Няма доказана схема, измама, машинация с машина? Не, няма. Протоколът български е ужасен. Ние миналия път си говорихме с вас, аз сега се връщам от една африканска държава. Ето това е протокола. Дайте... Ще се опитам на камерата да го покажа. Извинявайте. И да не го покажете за вас. Това е протокола от държавата, която е на 8-о място отдолу нагоре по грамотност в Африка. Държавата се казва Сиера Леоне. Тази държава направи 4 избора
в една процедура между 7 часа сутринта и 5 часа след обед. Ох, извинявайте. И ги отчете. Тоест, има един кръг въпроси. Продължителността на изборния ден, структурата на протокола, квалификацията на секционните избирателни комисии, обучението, селекцията на хората от секционните избирателни комисии, които висят до 10 години и по тях не се взема никакво решение. И въпросите вече трябва да са извън наблюдателите, извън ЦИК, а да се адресират към политиците. Само се връщам на този протокол, понеже показахме на зрителите на какво трябва да обърнем внимание. Колко е опростен като визия? Колко е опростен като визия, колко е логичен. Ние в българските протоколи започваме с първа страница, на която няма нито едно число от гласовете. Отиваме на втора страница, където има 5 числа и на трета, където трябва да се засекат с някои числа на втора. Нали разбирате, че голяма част от секционните избирателни комисии не са счетоводители и чиновници, които цял ден работят с числа. Това са, както се казва, нали, ни по хора с различни професии. И тези въпроси за мен е много интересно, че се говорят десетилетия, но не се вземат мерки по тях. Съжалявам. И някак си... ние похарчихме 60 милиона лева, да ми извини господин Тодоров, но не толкова беше желязото за машините. В смисъл машините като хардуер. Около 56 милиона лева бяха. 50 милиона, но и, добре, да, сега да не събираме... Да не навлизаме, да, просто всяка година харчим по 7-8 милиона, да ги возим напред-назад като японски туристи от София до това, без да имаме нито един пълен анализ на какво се дължат грешките в протоколите, на каква е селекцията на секционните избирателни комисии, какъв е техния образователен състав, може ли да се промени нещо в тази област. Добре, да дадем възможност за отговор. На какво се дължат грешките, ясно ли? Като пак казвам за машинации и някакви схеми през машините, няма доказани... Извинявайте, аз не съм наричал българските избори ала-бала. Наречи ги... Един бивш министър-председател. Политическите... Грешките ги правят хора и затова така цивилизацията върви в това машини да заменят хората. Така че най-доброто е да се мине, може би, така поне моето мнение към скенери, така че хората да си гласуват... сега ново устройство да взимам от тези сканиращите? Да, защото да това се вземе... също се говори. Да, тъй като много... Аз приемам, че политиците са прави, след като народа иска част от него да гласува хартиено, да не му развалят хатъра. Той ще гласува по абсолютно същия начин на хартия, просто накрая върху урната ще има едно сканиращо устройство и пускайки я по същия начин в същата урна, гласа му ще бъде отчетоводен незабавно. Няма никакъв проблем двете машини да се синхронизират и да изработят общ протокол, преброил както хартиеното гласуване, така и машинното гласуване и в 8 и 10 вечерта да имаме окончателни резултати. Това възможно ли е, господин Стоев? Подсмихвате се много значително. Подсмихвам се, вижте. Всичко е правилно. 8 и 10 да имаме окончателни резултати, звучи много добре. Що са ви точно в 8 и 10, а не на другия ден? Ние доста поработваме през изборната, може да ви кажа. Същото правят, поработваме, казвам журналистите. Сега, единствената привилегия на скенера е това, че избирателя ще работи с нещо познато до сега, което е хартията. Оттам нататък, в момента машините са с така наречени директен запис. Имате две проверки. Когато гласувате, вашия глас отива в така наречената дигитална урна. С скенера вие се отбелязвате, проверявате, пускате бюлетината. И същия дигитален знак отива в същата дигитална урна на скенера. Оттам нататък алгоритмите, предполагам, без да съм специалист в изчисленията, алгоритмите са същите. Както машината ще ви събере гласовете по партии, така скенера ще ви събере гласовете по партии. Ако сложите една сим-карта, ще ги прати веднага така, в ЦИК. Такъв ли алгоритъм, господин Тодоров? Общо взето, да, интерфейсът е различен. В един случай има цензурен екран, в другия хартия. Оттам нататък, то за избиратели е различно, но оттам нататък за преброяването е същото с допълнителното удобство, че няма, както професор Константинов казва, да се налага тези секцията да
събират стотици числа, да. Което абсолютно прав професор Константинов, че не е работа на тези хора да го правят. Просто двете машини си предават една на друга, приключва всичко. Разбира се, може да не е сим-карта, защото пък е притеснително, че някой ще влезе през нея. Еднопосочна комуникация може да се осигури и наистина вие да получите в 8 и 10 окончателните. Да, защото наистина доста дълъг работен ден имаме и ние. Ако им сложим сим-картите, веднага могат да ги пратят и машината, и скенера веднага могат да ги пратят в някакъв изчислителен център и там, както професора препоръчва... Финални думи. Да се направят. Но понеже ни е страх някой да не хване сигнал от сим-картата и да модифицира резултата, пак ще има една-две флашки от скенера, които ще се извадят и ще се сложат. Тоест, цялата лексика, с която в момента се среда доверието в машинното гласуване, кодовете, кой ги държи кодовете, от коя партия са тия хора, дето ги държат, флашките и така нататък, остава. Е така, да му остава и това за бюлетините. Чувалите, бюлетините, Какво е, какво е на чувалите? Чувалите, същия професор, за който говорим, професор Константинов, каза много правилно. След като се преброят бюлетините, чувалите, това е вторични суровини. И те се съхраняват само и единствено да се чака решение на съда, който ако постанови повторно броене... Да ги да извали, да ги преброи, да. Финални не е лошо да станат две седмиците между двата тура. Всички са в истерия, включително и печатниците. Седмици преди балотаж. Не една седмица, да са две. То няма време за каквато и да е кампания. Дори за самите политици, кандидати за кметове, няма много логика те да имат два дни кампания. Сряда вечерта да обявят резултатите и в петък да приключат с кампанията. Така че за всички ще е по-добре. Разбира се и за нас, ако ние въобще изпълняваме такъв договор, ще е по-просто. За ЦИК ще е по-прост, за РИК ще е по-прост, за всички живота ще е по-прост и не знам защо не се прави това нещо. Добре, финални На предишните избори, местни, балотаж имало 196 общини. Ако са треклено е лесно. Ще закараме три машини и ще ги върнем. Ако са Варна, Бургас, Стара Загора, Русе... Колко камиона, колко машини ще трябва и колко... Селските кметове също са на балотаж. Над 100 човека. Имаме съгласие по въпроса, но са две седмици. Разбира се. Да, разбира се. Ето, имаме разбирателство. До финална разговора, да, стигнахме на единомислие, макар и по един от детайлите в темата. Благодаря ви, господа. Те първо ще се срещаме, живи и здрави. Ще видим и депутатите, като се върнат от ваканция, дали ще предприемат стъпки в промяна на изборното законодателство, защото пак казвам, Общественият съвет към ЦИК призовава за спешно отваряне по конкретни техни предложения сега, преди местните избори. Отиваме обаче към един друг проблем на финала. Благодаря ви още веднъж, господа.